Президентът Румен Радев проведе консултации за предстоящите избори с извънпарламентарните партии. На няколко пъти през седмицата Радев изрази загриженост как ще бъде гарантирано здравето на българите по време на вота. В същото време той покани партията на Слави Трифонов. Само преди дни новият политик обяви, че трябва да се освободим от противоепидемичните мерки. Да бъдем господари на собствената си съдба. Ние да решаваме. Ще си стоим ли вкъщи, няма ли да стоим? Децата ще ходят ли на училище, няма ли да ходят? Ще вакцинираме или няма да се вакцинираме? Ма те, германците, живели затворени и техното правителство и децата им затворили. Затворило им и децата. И всички ще ли да ги вакцинират? Че те германците знаят ли коя е райна княгиня? На консултация при Радев се появиха Майя Манолова и отровното трио. По време на организираните от тях протести бяха горени предпазни маски. На снимките от протест срещу противоепидемичните мерки ясно се вижда един от най-ярките активисти на Манолова. На протест срещу мерките излязоха и приближените до бившата омбудсманка майки от системата ни убива. Радев консултира предстоящият вот и с партия Възраждане, която организира протест срещу противоепидемичните мерки още в средата на май миналата година. В последствие партията на Костадин Костадинов се включи в десетки подобни акции. Румен Радев беше поздравен за инициативата си от избягалият в Дубай обвиняем бизнесмен Васил Бошков.